Майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарвани, и ти птица проклета, на чий гроб так тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня, за той, че твоят священ глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полета. Старци си молят Богу горещо, жинтя плачат, пищат децата. Зимата пее своя зла песен, вихрове гонят трени в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Име знаме, име титла, българският апостол, апостолът на свободата. Добре дошли, уважаеми гости, съграждани, скъпи преподаватели, ученици, студенти, родители, на нашето възпоменателно поклонение на 152 годишнина на гибелте на Васил Левски. Днес не деня на гибелте отбелязваме, а на възкресението, на безсмъртието. Нашето мероприятие е памет за най-живия между живите, за този, който с живота си, с идеите си превърна раята в народ, воюваш за свобода. Памет за сина на Гина и Иван Кунчеви, за сина на Карлово и България. Памет за апостола на свободата. Моля да почтем безсмъртната памет на героя с едноминутно мълчание. Осемнадесети февруари се превърна в една значима дата от близката история на теоретичния лицей Твърдица, която всяка година ни събира пред паметника на Васил Левски, за да почерпим вяра от вярата на един от най-видните синове – Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното име Левски. Позволете ни да представим гостите на нашата възпоменателна церемония. Министерul Educației și Cercetării al Republicii Moldova, Ivan Duminica, șef al Serviciului Politic în domeniul relațiilor interetnice. Посолство на Република България в Република Молдова, Тихомир Тодоров, съветник. Мартин Владимиров, втори секретар. Лазар Дерменджи, председател на район Тараклия. Представителите на местната публична власт, заместник кмет Константин Маслинков.
Думата се дава на Константин Маслинков. Уважаеми гости, скъпи сънародници, на днешния ден, преди 152 години, загина Васил Левски, един от най-великите герои на България, който оставил светла следа в паметта на народа. Днес, ни свеждайки глави пред паметта му, да се припомним историческите факти от живота на апостола на свободата, които са преминали през мисълта за родината и нейното освобождение. Левски каза всичко, което искаме да чуем днес. И за демокрацията, и за републиката, и за свободата, и за равенството. И за онези тъмни страни на живота, които понякога ни разделят. Той и никой друг ни научи да бъдем не само самишленици, но и апостоли, да бъдем общество и ние маса. Днес всеки българин си спомня думите на Левски и търси отговор. Можем ли да оправдаем високите очаквания на апостола на силата, на българския дух и способността ни да градим достойно бъдеще? Името на този народен герой Васил Левски, който дал живота си за свободата на родината, днес грее като чист нравствен идеал на българския народ. А поколенията го славят като символ на безсмъртието и пример на родолюбие и патриотизм в сърцето му. Дълбок поклон пред паметта на апостола на свободата Васил Левски. Благодарим за топли думи. Предаваме словото на Лазар Терминджи. Добър ден, уважаеми жители и гости на град Твърдица, район Тараклия. Днес ми сме се събрали на едно свято място, дето поставен паметник на велик български син Васил Левски. Този паметник не е просто бронзова фигура. Той е символ на борбата, на смелостта, за свободата на българския народ. Васил Левски, велик български революционер и борец за свободата. Днес, на 18 февруари, всяка година ни се събираме да почетим паметта на този велики революционер и борец за свободата. Да живее на сърца паметта на Васил Левски. Благодарим за сърдечните думи и имаме чест да поприветстваме в град Твърдица началника на районното образование Лилия Сарсаман. Уважаеми твърдичани, уважаеми представители на Министерството на образование и изследванията, уважаеми представители на дипломатическа мисия на Република България в Република Молдова. Днес всички българи по света споменават великото дело на един велик българин, Васил Левски. Човека, който не е пожалял живота си, здравето си, бъдещето си в името на свободата на българския народ. Той не спечели битката, която е започнал, но той е спечелил една голяма битка за бъдещето на България. Той започва нова епоха в история на българската държава. Той стори в началото на българските дейци. Ние, българи, трябва да се гордеем с неговото дело, да почитаме неговия подвиг и винаги да запазваме този свободолюбив дух. Сега ние сме част от една молдовска нация и този български дух може да ни помогне да построим едно щастливо, свободно бъдеще на Молдова. Поклон
на апостола на свободата. Безстрашният апостол, всеотдаден и скромен, който запалва революционния огън във всяко българско селище и паланка, когато народът ни в знак на признателност и захлас превръща приживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. Силната личност, която все още не е намерила свое подобие, достойният син на България с неизмерима смелост и несломим дух, които го правят безсмъртен за поколения. Благодаря за възможността. Аз съм Тихомир Тодоров, съветник в посолството. Радвам се, за първи път съм в град Твърдица и се надявам от тук насетне да се виждаме все по-често. Уважаеми сънародници, днес сме се събрали, за да почетем паметта на най-великия от всички българи – Васил Левски. На 18 февруари, в деня на неговата гибел, ние отдаваме почит на неговото наследство, на неговата борба за свобода и справедливост. Минават дни, години и столетия, хора раждат се и умират, а обесеният в мразовитата зима на 1873 година апостол
остава завинаги жив в сърцата ни и в мислите ни. Левски не е само символ на борбата за свобода, но и пример за дълг, чест и безкористна любов към родината. Апостолът ни учи, че истинската свобода е съзнателен избор, отговорност и готовност да се борим за правото на всеки човек да живее с достоинство. Васил Левски е вдъхновявал поколения българи, а неговата идея за единство и солидарност между хората остава актуална и днес. Той е вярвал, че само чрез обединение можем да постигнем общите си цели и мечти. Неговият живот е пример за смелост и самоотверженост, които ни вдъхновяват и днес. На този ден, когато отбелязваме 152-та годишнина от неговата гибел, нека си спомним думите му. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Или великата фраза: времето е в нас и ние сме във времето. Нека продължим да следваме пътя на апостола, който ни е завещал това бъдеще. Да почитаме паметта на Васил Левски с благодарност и уважение и да бъдем ангажирани към продължаването на неговото дело. Отдавна пръстта е опръхнала, а думите като камбанен звън огласят душите ни и ние чуваме неговия завет и следваме неговите стъпки към вечността. И ако чувстваме тежестта на българската си принадлежност, то е защото апостолът виси в небето над нас със страшна сила. И нека само си припомним няколко стиха от обесването на Васил Левски на гения Христо Ботев. О, майко моя, родино мило, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб тъй грозно грачиш? Плачи, там близо край град София, стърчи аз видях черно безсило. И твоят един син Българио виси на него със страшна сила. Нека остава недовършено стихотворението, за да продължим напред и да следваме заветите на Ботев и Левски и да не забравяме какви деца ражда и сега българска майка юнашка. Светла му памет на титана на България, апостолът на свободата Васил Иванов Кунчев Левски. Благодаря. Изказваме признателност за топлите думи. Възпоменателно слово ще изнесе господин Иван Доминика. Уважаеми господин председател, уважаеми представители на Българското посолство, уважаеми ученици от лицея, от колежа, уважаеми представители на местната администрация на град Твърдица. Започвам своята реч с думите на Васил Левски, който в едното от своите писма написва: за Отечеството ще умра, за българския народ ще работя. Тези думи на Васил Левски олицетворяват неговото безсмъртно дело. Борбата за свободата на българския народ, борбата за свободата на България. Васил Левски е от тези, които искаше България да бъде освободена от българите. И само с силите на българите. Затова той е един от тези, които създава внутренни революционни организации. Именно Васил Левски, този, който ходи по всеки едно село българско и води борби
и иска да дига българския народ сам със своите сили да се освободи от османското иго. Васил Левски, както не знаем, се саможертва в името на България и българския народ. И неговата надпис в тефтерчето "Народия" с 4 въпросителни знака и актуална и днес. Васил Левски се обръща към българите. От своята височина тези думи са актуални и днес, когато той се обръща "Народи". Тези думи говорят за нас, че ние сме длъжни на Васил Левски, че ние разбрахме него. Ние разбрахме неговите идеи за чиста и свята република. Ние разбрахме неговите идеи за равенство. Ние разбрахме неговата борба в името на българската свобода. Затова и именно за това ние всяка година на 18 февруари честваме неговата саможертва, когато той се вдига на това черно бесило. Уважаеми дами и господа, уважаеми студенти и ученици, когато ни предстоим напред този паметник и когато говорим за Васил Левски, не трябва да помним, че той се отиде неразбран от нас, но сега ние трябва да изпълним всичко възможно паметта му и идеите му да бъдат безсмъртни. Затова ние учим за Васил Левски, затова ние учим стихотворения за Васил Левски, учим за неговото дело. Когато днес стоим напред паметника на Васил Левски, ние трябва да помним и друго, че той се саможертва за България. И тази саможертва доведе за големи промени. След неговото обесване през 1876 година избухва априлското въстание. След априлското въстание става освобождението на България през 1878 година, а по-късно и независимостта. А и сега ние имаме Република България. Затова нека да помним, че идеите на Васил Левски са актуални и днес за чиста и свята република. Благодаря ви. Най-сърдечна признателност за добрите пожелания. Изпълнение на песен за апостола на ученички от 9 клас. Болгария, слава!
Ти пример си за нас, България, за тебе лая всичко, България, и всичко и за нас, апостоли, от теб си учи всички апостоли. Ти пример си за нас, България, за тебе лая всичко, България, и всичко и за нас. Васил Левски. Отрехал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Завършва един живот, за да започне вечното безсмъртие. Всички жалят великия син на родината, който отдаде за нея и последното, най-скъпото, което имаше – живота си. Ще пазим скъпото име, ще го носим с чест сърцата си. Неговият огън ще гори в душите ни. Ще пазим завета му велик навеки. И ако Левски ни гледа от небето, а ние сме сигурни, че той е там, защото мястото на светците е горе над нас, смъртните, то той ще е щастлив, че тук и в България се раждат и растат умни, можещи и свободни деца. Нека пазим с чест името на Левски. Животът и делата му вдъхновяват отвъд границите и времето. Уважаеми гости, с полагане на цветя пред паметника на Васил Левски, нашата програма ще завърши. До нови срещи!